тезите наистина са чудновати. Пример. Ще цитирам. Има рекорден износ, но в номинално изражение, което е резултат от изпуснатата неконтролируема инфлация. Имате икономисти при вас. Какво означава това? Означава, че едни фирми, български, са успели да изнесат своите стоки и услуги на високи цени на външните пазари. Това може да се случи по две причини. Едната е по-висока добавена стойност, втората е инфлация на външните пазари. Но не може да бъде на базата на инфлация в България. Това не може да бъде икономически аргумент. Този тип грешни икономически внушения бяха правени в последните 6 месеца. Непрекъснато. Нека да цитирам друга ваша реплика и друг ваш мотив в мотивите. Цитат. Предварителните данни на НСИ ни показаха, че растежа през първото тримесечие е 4%, а не 4,5%, и дадоха сигнал, че икономическият срив е реално започнал. Какъв икономически срив, когато говорим за 4% растеж в първото тримесечие? Същия факт може да бъде представен последния начин. България имаше по-висок растеж за първото тримесечие на 2022 година от Германия, която растя с 3,7%. Но това никога няма да го чуем от вас.